Задържаните са арестувани за това, че са хвърляли тежки предмети, извършвали са палежи и други актове на насилие. Безредиците са станали в департамент Сен-Дени, известен със своята криминална обстановка. Вълната от насилие в северните покрайнини на столицата започна в началото на тази седмица вследствие на инцидент с участието на трима полицаи в град Олен-Собоа на 2 февруари. Властите са обвинени, че тогава по особено жесток начин са извършили арест на местен жител. Подозира се дори сексуално посегателство върху него. Задържането му било заснето от камера за наблюдение, като кадри от нея бяха разпространени в социалните мрежи.